Здравейте, приятели! Аз съм Светло и в това видео пак ще снимаме с моите най-добри приятели Алекс и Лъчи. Това е четвъртата поредица на най-странните храни. Та ето, както можете да видите. На вас ви се вижда обратното. Пише карамел попкорн, демек карамелни пуканки. И нека да ви покажем как изглеждат отвътре. Та ето хора, както може да видите как изглеждат отвътре, просто много са хубави. Не знам хубави ли са или не. Не съм ги ял. Не знам защо са с карамел. Да, наистина. Така са ги направили. Аз това ги взех, защото са някакви... Аз не съм чувал пуканки с карамел. Да, те са някакви странни. Не знам. Добре, нека ги пробваме. Да оценим. Да, дано са хубави. Така хора, нека ги опитаме. Тук какво си взехме по едно. Добри са. Нека ги пробваме пред камерата. Да, превъзходни са хора. Бих ви ги препоръчал. Да. Бих ви ги препоръчал. Просто ги давам 10 от 10. Да. Значи даже 11 им давам. Той каза, защото им дава също. Просто го е срам да го каже пред камерата. Да, хора. Това бяха нашите оценки. Абонирайте се за пета част. Това е четвърта, може би. Да. Вижте, има всякакви странни букуци. Ето, както може да видите. Някаква паста. Изглежда малко странно, натрошена, не ги знам. Тук има някакви вафли, десерчета. И шоколад в бутилка. Да, това е странно, така че абонирайте се за следващата поредица. Чао! И чао от мен и от него.